Днес ще те въведа в света на чувствителните хора. Ще разбия буквално на пух и прах някои клишета и митове за това и в същото време ще ти дам 6 много сериозни предимства, които имат чувствителните хора. Така че, прекрасно и слънчево същество, ако възприемаш себе си като чувствителен човек, като един от тези чувствителни хора, това видео ще бъде точно за теб, защото, както знаеш, аз обичам да ти показвам силните ти страни. Обичам да разкривам пред теб силните ти страни и да насочвам вниманието ти към тях. И днес ще обърна една твоя представа точно с главата наопаки, както между другото много често се случва по време на нашите срещи. Настанявай се удобно, направи си любимото ти чайче или кафенце, защото ще бъде много полезно, приятно, интересно и споделено това време, което ще имаме заедно. Знаеш ли, още от много малко момиче, аз бях един от тези хора, които бяха абсолютно убедени, че моята чувствителност е някакъв вид наказание към мен. Че моята чувствителност ми дава възможност да преживявам прекалено голяма емоционална палитра, а това ме кара да страдам много повече от всички останали хора. Ето това мислих за себе си допреди години, когато започнах да осъзнавам и да разкривам и да определям своята чувствителност по-скоро като нещо много ценно, като огромно предимство, което имам аз в сравнение с хора, които не са чак толкова чувствителни. И именно за тези неща ще ти поговоря днес, защото много ми се иска, когато имаш силни страни, да не ги възприемаш като твои слабости или дори да си ги възприемал като твоя слабост до момента, да преобърнем наопаки тази представа и да насочим фокуса ти към тези предимства, които ти дава чувствителността. И така, започвам с първото невероятно предимство, което има всеки един чувствителен човек. Ами хора като нас много бързо усещат и разпознават другите. Да, отделен е въпроса какви мерки взимаме, но онова, в което съм абсолютно убедена е, че когато видиш някой човек, ти много бързо го усещаш. Буквално имаш способността да четеш хората. Това е именно благодарение на тази твоя чувствителност. Наистина съвсем друга тема е това какво правиш в последствие с тази информация. Да, важно е да започнеш малко повече да поддържаш тази хигиена, да умееш да казваш не, но това не означава, че умението ти да четеш, да улавиш хората не е нещо безкрайно ценно. Тоест, ако вземеш него, оставиш си го, осъзнаеш колко ти е силна черта и се опиташ да продължиш да работиш върху хигиената на хората, с които общуваш, върху това, когато разпознаеш едни хора като нечисти, нечистоплътни, говоря в енергиен смисъл, разбира се, да оставаш малко по-настрана, да не ги пускаш да влизат скалните си обувки, да мърсят вътрешния ти свят, ето тогава ти ще си взел именно нещо толкова добро от тази твоя чувствителност. Защото много често, а след като се случи нещо с такъв човек, ти си казваш, още от самото начало го усетих, още от първия поглед нещо ме накара да почувствам, че в този човек има нещо нечисто, да усетя, че този човек ще ме нарани по някакъв начин след време. И да, то се случва след време, наистина, но тук е въпроса, когато разпознаваш, когато улавиш тези хора, бързо, все по-бързичко и все по-адекватно да реагираш и то да го правиш без чувство за вина. Защото това разпознаване би могло, ако го обърнеш от позитивната му страна, да ти спести много болка, много негативни неща, които биха се изсипали в живота ти. Така че, много важно, продължавам с второто нещо. А именно, твоите емоции са твоята GPS система. И ако ти започнеш да разпознаваш и да възприемаш твоята емоционалност като твоята система за напътствие, и то безценна система за напътствие, каквато нямат хората, които не са толкова сензитивни и финни,
то тогава ще усетиш, че имаш едно огромно предимство. Как да го правиш? Ето това е нещо изключително важно. Всеки път, когато изпитваш негативни чувства и емоции, ако осъзнаваш, че те са толкова силно негативни, говоря за по-продължително време, те са толкова негативни, защото ти дават много ясна индикация, че посоката, в която вървиш, че нещата, с които си се захванал, че хората, с които може би общуваш в момента, това не е точно твоя път. Това е нещо друго, към което вървиш и което не е най-доброто за теб. И веднага да направиш някаква реакция, да преобърнеш нещата, доколкото ти е възможно в момента, то това ще осъзнаеш, че е нещо много могъщо, което имаш. И обратно. Високочастотните емоции и преживявания обикновенно са много мощен индикатор, че посоката, в която си поел, че нещата, които чувстваш, че нещата, които мислиш, дали искаш да ги програмираш или да ги състоиш и да ги материализираш в живота ти, те ти показват, че си на прав път. Веднага ти давам един много бърз пример, който сам ще се увериш. Всеки път, когато си помислиш за нещо, то ти носи някаква дълбока вътрешна емоция или чувство заедно с мисълта за него. Ако ти се свие стомаха, ако нещо те накара да се почувства зле, значи трябва да имаш едно на ум за това на къде си поел и дали да продължиш в тази посока. Ако обаче усетиш една вътрешна радост, едно вътрешно одухотворение, едно чувство на приятност, на меденост, както обичаме да я наричаме в нашата група, то това е тази вътрешна система за напътствие, която ти показва, че това е добра посока за теб, посока, която е в синхрон с твоите вътрешни усещания, в която да поемеш. Нашите емоции са нашата навигация по пътя, по който вървим. Те са ни дадени именно за това. Някъде обаче по пътя ние сме започнали да ги възприемаме като някакъв тип наказание. Нашата чувствителност сме я преобърнали само в негативната й страна и сме започнали да я възприемаме като нещо неположително, което имаме в живота си. Но ако осъзнаем, че всяка емоция, която обминава през нас, е всъщност навигация, всъщност пътен знак, който ни посочва на къде вървим, то тогава ще можем да вземем най-доброто от тази своя емоционалност и да го превърнем в свой много важен плюс. Така че наблюдавай се. И не, тук е много важно да правиш едно много финно разграничение. Когато тръгнеш да следваш своята мечта, когато тази мечта е голяма, понякога, но то идва като вторично усещане, може да дойде страха. Да, това е нещо голямо. Да, тебе може да те е страх, може да изпитваш една лека несигурност. Аз говоря за първото усещане. Това се случва постепенно, когато се синхронизираш с себе си, когато практикуваш йога, както го правим с теб непрекъснато в онлайн йога студиото ни, когато медитираш, тогава ти все повече ще говорим и за това. Свързвайки се с теб, много бързо ще улавиш първичното усещане, когато дойде мисълта. Дали тя е вдъхновена, приятна, медена или по-скоро е мисъл, която не те кара да се чувстваш добре. Ето това е тази навигационна система. Ако дойде чувството на страх, да, това е нещо голямо, това е вторично, това не е толкова валидно. Говорим за първичното, за първото чувство, за първото усещане, което възниква, когато някаква мисъл, някаква идея, някаква хрумка дойде в ума ти. Продължавам напред с третото много важно нещо, третия плюс, третото огромно могъщо предимство, което имаш благодарение на твоята чувствителност. Защото днес се учим да ценим това свое качество и от това да го смятаме за свой минус, да се опитаме да го преработим и да го превърнем в свой плюс. Много важно нещо по пътя ти към себе си всъщност. И това е цветността. Емоциите ти дават
цветност. Емоциите имат силата да правят живота ти цветен. А това, повярвай ми, е истинско богатство. Хората, които нямат способността, не са толкова чувствителни, не са толкова префинени да изпитват тази огромна палитра от емоции, всъщност живеят в малко по-черно-бял филм. Много нюанси на сиво, много нюанси на черно-бялата гама, а цветността в живота идва именно от тази огромна палитра от емоции. Много е плоско, в плоската повърхност, да си мислиш, че да изпитваш само щастливи, приятни и високочастотни емоции е по-скоро така принцип на духовност или на това да бъдеш много развит и осъзнат. Не. Винаги съм насърчавала хората да допускат в себе си и негативната емоция. Да, тук правим това разграничение по-закратичко. Не да и се отдадем и с месеци, години и седмици да живеем в нискочастотния регистър, но през нискочастотния регистър да оценим високочастотните емоции и чувства, които минават през нас, те да ни бъдат един много важен контраст и точно тази цялата палитра и на нискочастотни, и на високовибрационни емоции и чувства, които умеем да преживяваме ние, чувствителните хора, сензитивните хора, това е нещото, което прави живота ти истински цветен, истински пълнокръвен, истински многоизмерен и многопластов. Повярвай ми, това е огромно богатство. Започни да гледаш на това като на наистина огромно, огромно богатство. Продължавам с четвъртия много важен плюс на твоята сензитивност. И това е, че тя ти дава достъп. През нея имаш достъп до вътрешния ти свят. А вътрешният ти свят е едно огромно приключение и разкриването на една истинска вселена. Защо сме ние тук? Защо го живеем този живот? Знам, че много пъти си се задавал този въпрос и в различните етапи на живота ти различни отговори са осмисляли ежедневието и битието ти и мястото, до което си стигнал. Но само през тази чувствителност и способност да имаш тая сензитивност, ти имаш достъп до тези дълбоки вътрешни светове вътре в теб. Разкриването им, способността и дразновението да ги изследваш, тя минава през тази емоционалност. И това е възхитително. Много, много специално умение, което имат чувствителните хора с предимство. Петото много важно предимство, което имаш, бидейки чувствителен човек, защото ако ти не беше такъв, изобщо нямаше да си стигнал до тази част на видеото ни. Това е творческата същност на живота. Сензитивните хора са творческите хора. Сензитивните хора са хора с широко осъзнаване, широко възприятие. А хората, които имат широко възприятие, са хората, които създават и творят. Изкуството във всичките му многопластови измерения се създава от сензитивни и чувствителни хора. Хора, които умеят да влязат в обувките на другия. Хора, които умеят да преживяват чувства и емоции през другите, през изкуството, през музиката, през изобразителното изкуство, през скулптурата, през танца, ако щеш. Всички видове изкуства, във всичките му форми, те се създават и възприемат единствено и предимно от чувствителния, финния, сензитивния човек. А това е едно огромно богатство. Умението да се насладиш на киноизкуството. Умението да се насладиш на една красива опера или балет. Умението да пуснеш през теб да минава най-красивата мелодия или песен. Или да чувстваш
изобразителното изкуство с всичките си сетива. Или да чувстваш изкуството на ораторското майсторство през всичките си сетива. Или изкуството на една прекрасно поднесена беседа, като тази с теб, или красиво написана книга. Това е привилегия предимно на финните хора. Така че умението ти да се наслаждаваш на изкуството е път, врата към умението ти да се наслаждаваш на живота. Така че тази многоизмерност, живота ти става творчески. Независимо дали ти самия създаваш творчество или просто се наслаждаваш и консумираш творчество, ето това е една велика привилегия на всички нас. И не на последно място, но много ключово шесто място. Това е умението на финните хора да сътворяват. Как? Едно от изкуствата на живота е изкуството, за което си говорим с теб. Науката за вибрациите и изкуството да сътворяваш реалността. Да правиш изкуство от собствения си живот. Да правиш изкуство от собствения си живот. Ето това е една невероятна способност. Ще ти го преведа сега с други думи на нашия си език. Езикът на науката за вибрациите, в която те въвеждам все повече и все повече. Слушай ме много внимателно, защото сега ще осъзнаеш едно огромно твое предимство. Финните хора, сензитивните хора имат по-голяма способност да визуализират и по този начин през представата си, през създаването на вибрация, през пускането на вибрация през себе си, да сътворяват своя живот и своята реалност и да се превърнат в творци, да направят от живота си изкуството на своя живот. Финните хора умеят да вибрират по-силно и в по-високочастотния регистър. Да, и в нискочастотния регистър, но това им дава по-голяма мощ да се изстрелват и да преживяват по-пълнокръвни, по-плътни емоции, по-плътни визуализации, представи да имат, защото през много повече по-голяма палитра от сензитивност те могат да почувстват и да си представят онова, което биха искали да материализират. Финните и сензитивни хора са хората, които имат достъп до онези нива на медитацията, които практикуваме с теб. Медитациите фантастичните, цялата палитра, която създавам, именно защото по-финните и чувствителни хора могат да почувстват всичко това, което правим по време на медитация, да си представят по-добре, да усетят, ако щеш, цветовете на това, за което говорим, да усетят чувството на радост много по-пълнокръвно от хората, които не са толкова сензитивни, възприемащи и чувствителни. А това е огромно предимство. Прекрасно и слънчево, чувствително същество, което аз осъзнах преди години. Тоест аз през по-голямата част от живота си наистина не съм осъзнавала огромното предимство на своята чувствителност. Винаги го приемах по-скоро като някакъв вид наказание, отколкото като дарба, която притежавам. Все повече осъзнавам, че това е дарба, че това е дар, с който се вливаме, че това е един талант да сътворяваме своя собствен живот. И това ни прави такива, каквито сме. Това ни дава огромните способности. Или казано с други думи. Ако осъзнаеш всичките тези 6 огромни, сериозни предимства, които ти дава именно чувствителността, ще започнеш наистина да гледаш на нея като на дарба, а не като на някакъв вид наказание. Когато започнеш да възприемаш твоята чувствителност по този начин, ти ще започнеш да взимаш все повече добрите неща, които тя ти дава. А те никак не са малко. Започни малко по малко да промениш това отношение и да осъзнаваш тези 6 огромни дарби, които ти дава твоята чувствителност.
всъщност си една крачка напред пред хората, които нямат сетивата да се насладят. Чувствителният човек има способността да се наслаждава, да бъде благодарен, да възприема с благодарност дори малките неща. Какво друго са децата, освен чувствителни същества? По-късно, започвайки да вярваме, че тази чувствителност е нещо, което по-скоро ни пречи, отколкото помага, ние започваме да се опитваме да я урязваме съзнателно и да ставаме по-малко чувствителни, за да ни боли по-малко. Обаче по този начин урязваме и високочастотната палитра от емоционалността си. Почувствай, че си даваш правото да бъдеш чувствителен и продължи, разбира се, да работиш и да шлифоваш себе си, така че когато усетиш и получиш някакви индикации за някакви неща, просто да взимаш мерки така, че да пазиш тази хигиена. Не допускай всякакви неща в света си. Не допускай всякакви хора в света си. Не допускай да консумираш всичко, което навсякъде се излива върху теб. Ето тази хигиена е нужна на чувствителния човек. И тогава ще направиш така, че да взимаш доброто от твоята чувствителност, но да не позволяваш на хора да се възползват от нея или на неща да замърсяват вътрешния ти свят. Ето това разграничение е важно да направиш. И тогава наистина ще осъзнаеш своята огромна дарба, която имаш. Много искам да те насочвам все повече да разкриваш силните си страни и все повече неща, които си смятал за своя слабост, да осъзнаваш, че всъщност те са част от силните ти страни. Колкото повече започнеш да осъзнаваш своите силни страни, а аз ще продължавам да се грижа за това, толкова повече ще осъзнаваш колко си специален. Защото много често го забравяш. Защото много често живееш с осъзнаването, че всички останали са много по-добри от теб. Всички останали са много по-специални от теб. Всички други са много по-прекрасни от тебе. А ти като че ли си някъде там на опашката. Върни си осъзнаването за твоята лична стойност. И през нея продължи да сътвориш твой собствен живот. Направи го твой шедьовър, направи го твое изкуство. Много вярвам, че това лайфче те намери в точния момент. Абонирай се, за да може всеки път, когато добавям и качвам ново видео, ти първи да получаваш информация и съобщение, че има такова видео. Ще сложа линкче към всички вълшебни, възхитителни медитации, както и към йога практиките, които правим онлайн йога студиото ни. А ти осъзнай собствената си стойност, собствените си силни страни. Вярвам, че ти помогнах да преобърнеш тази представа. Вярвам, че това клипче те намери в точния момент, в който да те побутне лекичко, да ти помогне да се изправиш, да ти помогне една идея, милиметър да повдигнеш брадичката, не да си навириш нослето нагоре, а просто да осъзнаеш ти имаш силни страни. И през тях да продължиш напред. Да, работейки и върху онези неща, които трябва да дошлифоваш, онези ръбчета в твоята същност, но ти имаш и много повече силни страни, отколкото предполагаш в точно този момент. Беше огромно удоволствие, че споделих това време заедно с теб. Благодаря ти, че бяхме заедно. Продължавай напред през деня си, защото всеки път, когато разкриваш една нова частица от себе си, всеки път, когато ти помогна да осветим една нова страна, един нов аспект от същността ти, ти правиш една крачка напред, така че да станеш по-прекрасен. Когато ставаш по-прекрасен, това е, което излъчваш навън от теб, това е, което автоматично се превръща в твоя точка на фокус и това, което привличаш обратно към теб. А когато ти станеш по-прекрасен, прекрасно и слънчево същество, живота ти ще става все по-прекрасен и стъпка по стъпка започваш да градиш от него изкуство и шедьовър. Вълшебен, прекрасен и меден да бъде този ден. Чао, чао, до скоро!